Здравейте, играе Subway Surf с човека като заек. Ако се абонирате към мен, аз ще се абонирам към вас. Може да видите моето интро в YouTube. Вижте и другите ми клипове. Ако се абонирате към мен, аз до една седмица най-много и аз ще се абонирам към вас. Ако нямате и търсите абонати, или пак ако ви хареса клипа. Никой вак не може да блъсне. Не е блъснал. Ей, не успяха. Кутийка. Това е най-лесното. Виждам ръ. Сега! Има блъсна влак. Пак минах малко. И кутията е... това. Head Starts. Head Starts се казва. Ще изиграя още една игра. И ще го използвам. Турбо раницата. За... да мините малко разстояние. Ако правите рекорд. Рекорда ми е бая, ама този път нещо от Еверано изгорях. Предимно аз правя клипове на Minecraft, Contra и GTA Multiplayer. Contra отдавна съм я играл, после сигурно явно ще направя клипи на нея. Секунд, извинете, че прекъснах. За малко. Явното ви свърши. Трябва да се бера ролъл. Това ще е малко трудно. Той път минах поне повече. Ай, продължих. Как така? Блъснах се. Това беше космет. Ще изиграя още една игра и 20154. Още една игра ще изиграя. И ще спирам клипа. Вторият път за сега беше най-много. Да видим този път дали ще мога по-добро. 20154. Няма го първо. Мога да прескоча това, правил съм го, но няма да се опитвам сега. О, точно тук ми трябваше.
Just a better party. Пак го взех късмет. Няма да спея много далече. Аз свърши, че да скоча влак. Този път дано да го подобря. Нали ще успея? Това ще ми трябва. Не, колко пропуснах. Принципто колко съм добър сега, но на зигзаг. А, взех малко. Вече отдавна. 20568 и сега като ми даде още точки. 25752. Да, имам 19043. Ще купя. На мистериозна кутия. Да видим дали ще имам късмет. И... 161. На загуба съм. Това беше всичко от мен. В Subway Surfers!